отиваме към светилище Инди Паска. Култов център на траките. Айде отим да го видим. Пътечката. На толкова много места съм обиколил обекти. Тук пък не съм идвал. Добре, направени дървени стълбички. Железен парапет. На по-трудния участък. И е долу в дерето. Обезопасено с дървени парапети. За почивка пейчици. Днеска е петък, утре и в събота ще има посетители. Повечко събота и неделя в уикенда. Хората пътуват, ходят, разглеждат скалички. Любимите скалички на светилища. Чува събуда, която се стича от скалите, отсреща от другата страна в дирето. Там отиваме. Висна леповите, лияни, просто красота. Тук не е валяло самото му и време дъжд. Едва се процежда водата между скалите. И в дирето няма никой. Пейки за почивчици. Една къща за птички на дървото. Бистра водица. Ето представлява местенцето. Това е късния следобед, може би някъде към 5 часа е. Октомври месец. Въобще като язва изглежда. Нарекли го светилище. Що не тъй? Съгласни сме. Идват много хора на поклонение. Поклоннически туризъм. И ние сме тука. Който иска може да дойде, в клипа ще поставя и координатите, а и в Google Maps е отбелязано мястото. Включително и на други исторически и интересни обекти от района, които снимам няколко дена тук. Около Бургас, Царево, Ахтопол. Ахтопол е по-интересното.
Това е най-старото селище преди новата ера. 500-600 години преди новата ера. Е, водата как е извира от скаличката. И даже една пръчка с канчи са си направили да си налеят и да пинат. Хайде да демонстрираме как се работи с тази поробитна технология. Малко тъмница ли, ама? Това е канчо. Едно геоче има, лопичка малка с бистра водица. Ето и са гребе. Ето към на светлото. А, така. Ето това е нещо. От извора. Пием от извора чиста вода. Тези парталчета, от кога взеха да ги връзват така? Траките едва ли да са връзвали парцали? Не ми изглежда много симпатично с парцалите.